Здравейте, ние сме от Делта Багери, град Айтос. Работим с тая марка горе-долу става 5-6 години става, 2019 насам. И доволни сме от марката. Харесваме си марката, просто хубава машинка. Ние сме в бизнеса от 2017. Имаме няколко купени вече от вас. Bobcat марка. Имаме няколко багера, E88, E35, E55. Доволни сме от сервиза, доволни сме от момчета, бързо реагират. Последната машина, която взимахме от Мегатрон миналата година, май месец, E35Z и компактна машина. На една година вече стана 1000 моточаса. Мини багери навсякъде влизат, няма терен, дето да не влизат някъде. И компактни, мощни E55Z-ката, 1500 моточаса като нова е. Ние се караме, пазиме. Искаме да работим дълги години с Мегатрон и с марката Bobcat. Планираме да закупиме още един багер E55 марка Bobcat, понеже сме доволни. Пожелаваме най-вече да държат същото ниво и да се държат както държаха с нас и продължаваме да работим с тях.